Започваме с полет над родното ни футболно куковиче гнездо. Нека чуем бившия главен птичар на българския футбол Димитър Пенев. Вие как решавахте кой да играе в конкретния матч, като бяхте национален треньор? Един треньор трябва да налучка и състава, правилно подбора за дадена среща, да извика. Дори някой път може да се лиши от дадена някаква звезда, но да бъде в положителен смисъл, да почине, да има интерес и той към собствения клуб. Няма почивка за бисерите на Чичо Митко. По четвърти в света, станахме ли последни в света? Не сме станали. Това е жалко, че няколко квалификации за световно и европейско не го правиме успеха, за да отидем, както по-голям авторитет нашите футболисти, нашата нация футболна да получи, а и от гледна точка десетки милиона се губи. Поредното интервю за милиони, което дава бившият ни селекционер. Аз лично, господ Сегнато, изпуснах нишката на мисълта. Но какво тук значи някаква си мисъл? Да оставим международните успехи за неопределено бъдеще и да се прехвърлим на клубно ниво. Вече сме на матча ЦСКА Славия, кадри на БНТ 1. Ерик обаче се бранят спокойно. Жуниор Мораес остане непокрит и това е непростим пропуск на този. Крачунов направо прекрачи всякакви граници. Още малко нагоре и какво щеше да стане? Земля в иллюминаторе видна, как сын грустит о матери, как сын грустит о матери, грустим мы о земле, она одна. Ау! Кръвният враг Левски също се подхлъзна в мача си срещу Черноморец. Сега отлична възможност за отбора на Левски. Да видим как ще се развие тази атака. Включване на Дъсти Мюлдер. Дъсти Мюлдер демонстрира висша техника. Успя да финтира сам себе си. А без такава техника, като нищо ще не финтира и нас, че гледаме футбол. След като извозиха феновете си с поредната блудкава продукция, родните футболни грандове за малко да се простят с возилата си. Първи го отнесе автобуса на ЦСКА. Незнайни хора в тъмна доба изпочупиха стъклата му. Незнайни и колко да са незнайни. Ден по-късно автобусът на Левски се оказа нашарен с влажна боя. Така вечното дерби се пренесе и в областта на изкуството. Ще те нарисува. Родна футболна картинка. Лошото е, че на изложбата идват все по-малко посетители. Това е спортен свят. Смешен до доказване на противното.